Здравейте, с посвета и у нас в понеделник. От днес и в Благоевград може да се дарява кръвна плазма. Експертният съвет по трансфузионна хематология е взел това решение, след като бивши възпитаници на езиковата и математическата гимназия в града потеха инициативата. Десетки хора са изявили желание да станат дарители, но това беше свързано с пътуване до столицата. Доброволците ще могат да даряват кръв всеки понеделник и четвъртък от 7.30 до 12.30, която после ще се транспортира до София. Остава висок процентът на новозаразени с коронавирус в страната. Последните данни показват 577 души с COVID от направени 1424 PCR теста, т.е. 40% положителни. Излекуваните са 1573. Хоспитализирани са 7000 пациенти, от тях 516 се намират в интензивни отделения. Починалите са 68. От днес търговците на дребно в Австрия отново работят с клиенти. През почивните дни бяха последните приготовления, за да бъдат спазени всички изисквания. По време на карантината 90% от магазините в търговските центрове бяха затворени. Сега собствениците се надяват да наваксат с продажбите преди празниците. Същевременно в Прага се състоя протест срещу мерките, въведени от правителството срещу разпространението на COVID-19. Много от участниците не носеха маски и не спазваха дистанция. Протестиращите се обявиха и против вакцинирането. Въпреки засиленото полицейско присъствие, демонстрацията премина мирно и без инциденти. Оспорвани резултати на либерали и социал-демократи след парламентарните избори в Румъния. Министър-председателя Людовик Орбан обяви победа и вероятно ще бъде натоварен от президента Клаус Йоханис да състави правителство. Някои екзит пол проучвания обаче показват, че неговата национално-либерална партия леко изостава от социал-демократическата партия. Според други анкети, управляващите получават 32% подкрепа, а опозицията 28%. Първите официални резултати трябва да бъдат публикувани днес. Въпреки недоволството от отговора на пандемията, Людовик Орбан получи подкрепа, като обеща да модернизира страната и да поддържа проевропейски път. Тези избори преминаха при ниска избирателна активност от около 33%. Личният адвокат на президента Доналд Тръмп Руди Джулиани е дал положителен тест за COVID-19. Бившият кмет на Нью-Йорк се лекува в болница. А новоизбраният президент Джо Байден планира да номинира главния прокурор на Калифорния Хавиер Бесера за министър на здравеопазването. Изборът на 62-годишния бивш конгресмен е изненада, пише вестник Нью-Йорк Таймс, който първи съобщи новината. Според вестника, щабът на демократа се надява Бесера да оглави Министерството на правосъдието в бъдещата администрация. От 2017 година той е главен прокурор на Калифорния, заменяйки Камала Харис, която беше избрана за вице-президент на Съединените щати. Хавиер Бесера стана първият испаноговорящ американец на този пост. Предупреждение за опасно време по цялото Адриатическо крайбрежие. Заради силен вятър в Хърватия бяха спрени фериботните връзки. Проливни дъждове наводниха улиците и затрудниха движението. Лошо време и в Италия, където дъждовете не спират вече 48 часа. Гражданска защита и пожарникарите са реагирали на повече от 2000 сигнала. Близо 70 семейства са евакуирани. Има затворени пътища. Местните власти са издали препоръка хората да останат вкъщи. А в Швейцария обилен снеговалеж затрудни движението по пътищата и железопътния транспорт. Има опасност от лавини. Какво ще бъде времето у нас, ще разберете след малко от Влади Ковачев. Преди това полезна информация за някои от ограниченията по пътищата в страната. Движението по магистрала Тракия от 197 до километър 200 в посока Бургас е ограничено поради ремонт и е пренасочено двупосочно в платното посока София. Карайте внимателно при 424-я километър на магистрала Хемус в посока София. Изгражда се рампа, а ограничението на скоростта е до 70 км в час.
Още проверена информация ще откриете на сайта ни bnt.news.bg, както и в мобилното ни приложение. Останете с Денят започва.